Нека да видим какво си мислят те за празника и националната гордост. От съм гор, че съм българин, който е останал без орден да се нареди на опашка пред президентския апартамент в квартал Красна Поляна. Двамата с парвано свихме пет чувала с ордени от президентството и сега ще ги хвърляме от 8 етаж в чест на празника. Ура! Браво, Марин. Дами и господа, Бойко и Цецо си играят на «Ние ги хващаме, те ги пускат» а ние с Марин си играем на Марин ги милва, аз ги пускам. Качете се на осмия етаж, той ще ви помилва и аз ще ви пусна отгоре. Е, аз много уважавам турското робство като финансов министр заради десятъка. Учил съм се от османските економисти, но станах по-добър от тях. Измислих двойния десятък и го кръстих ДДС на себе си. Двоен десятък Симеон. По случай 3 март вадим три зъба безплатно. В момента здравеопазването е като априлското въстание. Работи на принципа око за око, зъб за здравна каса. Е, аз обикновенно си трая, обаче за националния празник премьера Борисов уреди язовирни стени втора употреба от Германия. Ангела Меркел ще ни прати Берлинската стена да я турим на язовирите да не прокапят. Абе, не знам дали съм много горд, ама премиера Борисов, казва, значи съм горд. И аз не съм много горд, че съм българин, защото точно преди празника се отрових с наденички Стара планина. Ей, не се научиха да ги правят тия моите хора, бе. Ще прекръстим стандарта Стара планина на баба и лица, защото само стари мръвки слагат в тия пусти наденички.